Още от деня започваме с вице-премьер и министър на образованието и науката Меглена Кунева. Тя е лидер на партия България на гражданите. И вие сега, госпожо Кунева, въобще няма да ви питам дали сте изненадана, защото знам, че сте изненадана. Въпреки това, не може да не сте си направили анализ. Този стрес-тест за правителството, как ще преодолеете? Нали? Можем да го наречем стрес-тест. Подадената оставка. Няма нужда, според мен, в такава ситуация да се търсят някакви други аналогии. Ако искате стрес-тест, добре. Но нека да кажем ситуацията такава, каквато е. Един от коалиционните партньори до сега напусна правителството. На мен ми направиха впечатление две неща. Анализирайки, смятам, че в този случай разделата на господин Калфин с правителството и с премиера протече много цивилизовано. И двамата си благодариха и казаха добри думи за досегашното сътрудничество. Аз считам, че това е, как да кажа, плюс за политическата култура в България. Това, надявам се, означава, че по някои области, по които досега е работил господин Калфин, като социалната политика, ще продължи да подкрепя, вече в друга позиция, ще продължи да подкрепя правителството. Надявам се също така, че това, което бяха заявили при среща с мен, че ще подкрепят новия вариант на антикорупционния закон, също ще остане. Ще остане факт. Вече говорите като парламентарна група, нали? Да, точно така. Направи ми впечатление и нещо друго обаче, че досега, поне в последните месеци, малко говорихме, сега отново ни се припомни, че всъщност правителството в основата си е дясноцентристко правителство. А с участието на АБВ във властта и не само през вицепремиера Калфин, но и през парламентарната група, тази тежест се беше изместила. Предполагам, че това ще даде още повече основание на хора, които определят себе си като дясноцентристи в парламента, да докажат, че могат да го направят през по-настойчива подкрепа и то подкрепа на дясноцентристки политики. Смятам, че дясното в България е в по-добра форма, поне такива са фактите. И това желание да се консолидира и да се събере вота ляво и ляво център, вероятно е и причината за това решение. Сега, вие очаквате лоялност. Опитвам се да кажа, че трябва да гледаме на тези процеси спокойно и нормално и да виждаме зад една такава реакция, надявам се, принципна позиция, а и да, до голяма степен и конюнктурна, свързана с президентските избори, но това в политиката е част от пейзажа. Добре, вие очаквате една лоялност от АБВ, но днес президента Първанов, който е и лидер на АБВ, каза, че освен Ивайло Калфин, който се оттегля, той очаква и още различни промени в кабинета, като визира поименно Ненчев, Божидар Лукарски, така и казва, дори Петър Москов ми е симпатичен, но не му се получава реформата. Така че от това изявление излиза, че АБВ изглежда ще стане по-остра опозиция. Не става въпрос за лоялност, става въпрос за продължаване на една линия, за която тази политическа сила вече изразила намерение. Говоря за ангажираност. И то ангажираност към политики, които са важни за държавата. Социалната политика е една от най-важните безспорно, за тази държава. Както и понеже аз споменах антикорупционната политика или политиката, да, свързана с образование, която е изключително мащабна в момента. Ние нямаме сектор в образованието и науката, в който да няма настъпващи промени. Надявам се, че ангажимента към стабилността на държавата и към доброто управление би могло да, надявам се, да извади на показ най-доброто от ангажираността на всяка една политическа сила в парламента. Това би било сериозно отношение към националните цели. В коалицията сега имате ли идея кой ще поиска този пост? Защото вие все пак с коалицията си остава. Нали, Реформаторски блок и ГЕРБ, АБВ вече ги няма, Патриотичния фронт, те не участват в управлението, а са подкрепящи в парламента, нали, поне такава е тяхната декларация. Сега трябва този пост да бъде зает от ГЕРБ или от Реформаторския блок, според вас?
Не сме говорили въобще за постове. Говорим за политики. Ние се събрахме Движение България на гражданите, след това и Реформаторския блок. Се събрахме на съответните изпълнителни съвети и говорихме за политика. Всъщност, говорихме за кодекса за социалното осигуряване, за позицията на Реформаторския блок. Знам, че когато се говори с политици, обикновено най-любопитният въпрос е свързан с постове. Ние определено се опитваме да променим, и мисля, че успяваме, да променим тази посока. Нека да говорим за политики, защото ако нямаш политика, ако нямаш убеденост, за какво точно ти трябва досега до властта, то това се обръща задължително против теб. Затова нека да видим каква е социалната политика, заедно с управляващото мнозинство, разбира се, да видим каква е социалната политика, как ще изпълняваме в следващите месеци и тогава да се намери човек, който е подходящ да изрази тази обща воля. Знаете ли, от началото на правителството вече минаха доста месеци и аз вече гледам на Министерския съвет като на екип. Този екип трябва да е абсолютно наясно, разбира се, министър се става по предложение на премиера, така е по конституция. Този екип трябва да върви заедно. Той трябва да може добре да се интегрира в работата на Министерския съвет и аз се надявам да има все пак една сериозна частица приемственост, това, което всички приемаме от работата на господин Калфин, и едно сериозно надграждане, което надявам се, че ние ще видим в следващите месеци. Така трябва да бъде. Според мен не в месеци, а в дни, защото след като му е приета оставката на господин Калфин, утре не, говоря за реализирането на политиката, която не става от днес за утре. Утре или други ден вие трябва да имате номинация. Имаме, например, обсъждането на кодекса за социалното осигуряване. Една тема, която определено гореща, която засяга пенсиите на поколения българи. Освен това, скоро ще се приема първите разговори, свързани с бюджета за следващата година. Този човек, който ще заеме позицията министър на социалната политика, трябва наистина да влезне с летящ старт и трябва да чувства екипа зад себе си. Еми, това вече зависи от това на кого ще се спрете. Вие и съответно премиера Бойко Борисов. Да ви питам обаче, има ли страх в Реформаторския блок или във вашата партия ДБГ от едни предсрочни парламентарни избори, които вече все по-често се споменават в медийното пространство? Вижте, това е част от работата на политика, да се явява на избори. Ако се научиш да харесваш работата си... Ама не всеки ден, нали? Ако се научиш да харесваш работата си, трябва да си готов да я приемеш с... Да, това допълнително напрежение. Това е все едно да ви попитам, ама вие готов ли сте да водите два пъти на ден предаване? Сигурно ще ви е трудно, но ако се наложи, ще го направите. Не, че това е нормално обаче. Защото едни предсрочни избори, добре, събота и неделя, едни предсрочни избори означава, че се накъсва процеса. Не е създадена така концепцията за управление на държавата. Затова имаме 4 години. За да може да се развият политиките, да се види какво е направено и след това при този отчет вече да се мине към следващи избори. Представим си какво би означавало. Примерно, матурите. Сериозен въпрос. Реформата във висшето образование. Председателството, ако щете. Това са само в моята област. Закона за антикорупцията. В момента премиерът е на среща на високо ниво в Лондон по антикорупционна политика. Какво би могъл да каже, ако не знае кога ще се приеме този закон? Би трябвало да знае вече. Ами да, защото има правителство и защото има парламент. Ако обаче сме в друга ситуация, когато няма парламент, който да приеме това правителство, това означава, че няма какво да покажеш. Няма какво да покажеш на българските граждани, няма как да докажеш и че... Но това, което казвате, е по учебник, нали така? А ние в тази държава не се движим много често по учебникарските предмети. Не по учебник, по правила. По правила. Те правилата идват от учебника, в крайна сметка. Но, ако патриотичният фронт... Според мен учебника идва от правилата, но ще изпаднем в... Добре, това е терминологичен спор. Терминологичен спор, да. Патриотичният фронт обаче, ако не спазва всички тези бележки, за които вие говорите в момента, и решат и те в други ден или края на седмицата, когато, примерно, не успее мнозинството да спечели 121 гласа и да преодолее ветото на президента, и те решат да се врътнат и да напуснат. Какво сте правим? Много интересно нещо. Вие казахте да се врътнат. Езика издава. Самия факт, че вие употребихте тази дума, някак си дава нюанса. Ами да, защото това дава нюанса
как ние гледаме на подобно абдикиране от отговорност. Да, да се врътнеш. Така ли го наричате? Абдикация? Преведено, да се врътнеш, когато имаш нещо да свършиш, а пък е по-лесно да не го направиш, е това. Да. Аз искам да кажа обаче и нещо друго. Понеже вие започнахте с пословици и с това, че е интересно време, още една китайска алюзия. Думата криза, която е и шанс, но и нещастие. Ако наречем това една, айде да не кажа криза, но наистина едно препятствие в управлението, нека да кажем, че това може да бъде и шанс. Защото ако сега пред всеки дясно центрист умислещ човек в правителството, в парламента, а и извън, има ясното разбиране, че това е шанс, който трябва да уплътним и че това може да бъде всъщност консолидиращ акт, консолидиращо действие, нека да го направим. Тези хора, които не вярват, че тези гласувалите за вашето предаване, не вярват, да, че правителството... Те са 47%. Те не вярват, че ще удържите на напана. Те трябва да имат аргументи. И всъщност, ако видят разговор между Найден Зеленогорски и господин Каракачанов, който се е състоял съвсем наскоро, ще видят, че той не е бил спокоен. Ако видят, че Патриотичния фронт можеш още сега, лесно да каже, край, прекратяваме всякакви разговори и така нататък, но те не са го направили. Това за мен е по-скоро разчитане на този иероглиф, на тази неяснота днес. За утре, вероятно, това ще бъде, надявам се да бъде, повече стабилност. Имате и една добра новина, между другото. Политическа партия Български демократичен център подкрепя правителството на Бойко Борисов, е казала доктор Красимира Ковачка, която е председател на партията, което означава, че имате така още няколко човека, не знам точния брой, да не сбъркам, народни представители, които представляват Български. Вижте, в този парламент могат да се направят две неща. Едното е да се обедини дясно център, другото е да се обедини, както тази сутрин каза премиера, да се обедини БСП, ДПС, съжалявам, плюс ДСБ. Това бяха неговите думи. А вие виждате ли връзка между онзи днешното избиране на Корнелия Нинова за председател на БСП и днешното решение на АБВ? Има ли някаква връзка според вас? Вижте, или това е случайност? Аз смятам, че... аз не съм анализатор, аз съм ангажиран с политиката човек. Да. И да говориш за друга партия... За друга партия е доста... доста арогантно. Нека те да обяснят. И освен това, не забравяйте, че в следващите месеци все пак ще видим как ще се развиват нещата. Вижте, аз не намирам нищо ненормално в това дясно център да се стабилизира, както и ляво център да се стабилизира. Някога Желю Желев беше казал, че за една птица да лети, имайки предвид демокрацията, и трябват и двете крила. Така че това са планове и разчети, които правят други политически сили. Ето сега разбрах, че Трендафил Величков, който ще бъде следващия ни гост, е подал оставка и тя вече е приета от премиера Бойко Борисов. След малко той ще си обяви аргументите тук наживо в това студио. Обаче в реформаторския блок това, което се случва днес с АБВ и с оставката на Ивайло Калфин, по някакъв начин ще ви консолидира ли вас? Не знам доколко може да се консолидирате с ДСБ, например. Дали тези хора няма да преосмислят политическото си поведение сега, когато вече нямате ляв партньор в дясната коалиция? Аз не мисля, че те имаха решение да бъдат в опозиция ДСБ заради АБВ. Защото в такъв случай не трябваше въобще да се влиза в коалиция. Така че те обявиха, че ще правят свой опозиционен... Първо, че са в опозиция и второ, че ще правят свой проект. Няма как да коментирам такива намерения. Ще коментирате ли изобщо какво е бъдещето на реформаторския блок? Примерно в хипотезата на едни пресрочни избори. Вие възможно ли изобщо заедно някога в този състав, който сте в момента с ДСБ, да се явите на избори? Или това е абсурдно? Вижте, аз разделям някакси отговора ми на две. Едното е какво виждам, когато пътувам из страната и ще ви кажа Плевен. И виждам, че там блокът е абсолютно консолидиран. Както примерно и в Добрич. Затова, впрочем, и там спечелих. Имате предвид, че ДСБ са си
Да. С вас. Да, по места. Те не са опозиция. По места това е така и работят много добре заедно. Но знаете ли, на двете места, и в Добрич, и в Плевен, давам ги като пример, защото там успяхме с избори да имаме кметове в едни така големи градове. Впрочем, в Мизия доктор Крушовенски, който е част от една по-широка коалиция, също има подкрепата на всички ни, който години наред е и на НДСВ кмет, ако си спомняте. Там обаче има човек, който да обедини и в един, и във втори, и в третия случай. Така че, за да се състои това съгласие, за да се случи това съгласие, трябва да има обща воля. Тя абсолютно не е невъзможна. И аз се надявам, че по места хората ще успеят да го направят. По места. И тогава, ако става въпрос за парламентарни избори, това по места е много важно. Важно е, така е. Но вие, примерно, за последен път, кога си говорихте с Радан Кънев? Той понякога идва на изпълнителен съвет. Днеска не беше, но беше генерал Атанасов. Имате ли някаква комуникация така по-редовна с него или тя е прекратена? Вижте, ние имаме работни отношения. Тези работни отношения минават през изпълнителен съвет. Това, всичко, което се случва в реформаторския блок, възможно ли е така да претърпи промяна именно заради това, което днес се случи с АБВ? Оставете ДСБ на страна. Но реформаторския блок, който все пак има голяма отговорност, вие имате толкова министри, имате хора по места, ще ви консолидира ли като политически съюзник на ГЕРБ? ГЕРБ е много, много важен стратегически партньор. Говорим за дясно център. Също така, с такава стратегическа тежест в момента, и надявам се да продължаваме да изграждаме мостове, е Патриотичния фронт. Така че това е време на изпитание и се надявам, че всички ще вземат този изпит, тази матура с шестица. Тя матурата идва съвсем скоро с президентските избори. Не знам дали е матура или държавен изпит по-скоро това. Да, можем да го наречем предвид държавен изпит. По-добре държавен изпит, а това да бъде матура, но наистина е въпрос на зрялост. Да, ама защо партиите сега покрай това, което се случва, може би съвсем забравиха да говорят за президентските избори, никой не иска да ги обсъжда. БСП си проведаха конгреса, нямат позиция за кандидатура, вие нямате позиция. Едва ли ще имате скоро? ГЕРБ ще имат, може би, края на юни-юли. Това забавене не ви ли притеснява? Защото е още твърде рано. Все пак изборите са през октомври. Знаете, че има два начина на мислене. Единият е много рано да покажеш кандидат, който има своите недостатъци. Другото е да го направиш тогава, когато законът изисква. Когато ние не сме даже близо до срокът, който е дал закона, аз мисля, че да се говори за забавене е неточно. А и освен това, може би една по-широка обществена дискусия, хора, които участват в нея, пък ще дадат един облик на президента, едни възможности за президентска кандидатура, които са това, което е Галг в Германия, т.е. един много силен общественик, един Наполитано, който беше преди в Италия. Т.е. нека да не гледаме на това непременно партиите се бавят и сега партиите трябва да доставят тук бързо едни кандидат-президенти. Нека да кажем, че този разговор е отворен. Това е държавен глава, който се избира пряко и е мажоритарен избор. Затова ли лансирате името на Найден Зеленогорски? Вие да... С Найден Зеленогорски стана много, много по-непринудено и, как да кажа, малко го дописаха и вашите колеги и всъщност най-вече партньорите ни в реформаторския блок. Това беше една пресконференция, на която, разбира се, журналистите много настояваха да кажем името. И аз започнах да описвам какъв човек се търси. Човек, който може да изгражда консенсус, човек, който може да говори с всички и така нататък. И журналистите казаха, това е господин Зеленогорски. Журналистите казаха, не вие. Да, точно така. И всички го потвърдиха и казаха, това е профилът. И аз го потвърдих с голямо удоволствие, защото за мен да кажа, че хора от движение България на гражданите могат да изграждат консенсус, това е най-високата похвала. Вижте, в следващите години, не само в България, а и в света, това ще е най-ценното политическо умение. Някой беше казал от големите европейски политици, че лозунга на 21 век ще бъде сътрудничи, прави сътрудничество или ще загинеш. И аз си мисля, че за Европа със сигурност това е все по-вярно,
Смятам, че и за България също. Умението да изградиш съгласие и да го удържиш, да не го пуснеш на средата, е това, което липсва на българската политика, но което пък е залог за нейната стабилност и за стабилността на живота на всеки един българин. Да, но успеете да го създадете. Приключваме. Зависи от човека, знаете ли. Търсете човека. Да, търсете човека. Някой път и жената, някой път и парите. Но накрая само две изречения. Мислите ли, че 2018 година, когато ние трябва да председателстваме Европейския съюз, е достатъчно далеч? Имате ли достатъчно време, за да се подготвим? Не, абсолютно. Аз смятам, че закъсняваме. Ние произведохме голямо количество анализи. От към анализи сме много добре снабдени. От към действия? Но по отношение на вече започващо, разчетено е септември да започне обучението на администрацията. Надявам се този срок да бъде спазен, както и с културната, и с комуникационната програма. Това е огромно мероприятие и искам да ви кажа, че председателството е състояние на духа. А този дух в момента в страната на мен и липсва. И се надявате, че вие ще бъдете и вице-премьер тогава, нали? Аз се надявам България да има отлично председателство. И независимо кой ще осъществи, какъв екип ще осъществи председателството. Да, нормално би било това да се случи в рамките на този мандат. За мен това е изключително, изключително важно. Това е сърцевината на всичко, което съм правила в последните години, дори и в момента в образованието и науката. Това е важен аргумент да си пазите правителството и парламентарното мнозинство. Председателството, включително, да. Да, само като важен си представя, само като си представя какви срокове ще пропуснем да. В образованието, науката, антикорупцията и председателството. И наистина съм изключително мотивирана. Добре, благодаря ви за това интервю. Успех ви пожелавам. Ето какво остава да видите в КФ още от деня.